Здравейте! Днес ще ви покажа една находка, която спасих благодарение на мой приятел и колега Цветан Йорданов, Цецо. Видя го човека в пункта за скрап, тъкмо преди щипката да го сложи между валяците. Обади ми се и аз веднага оставих всичко, запалих си голфа и отидах и го натоварих на килограм. И ето го тук, вече след една небрежна така баня. Иска малко по-щателно почистване, но това вече ще стане като имам време. Защото станаха и много проекти. Няма да се пребладисва, ще бъде оставен в оригинален вид. Всичко му оригинално, с изключение на това нещо. Тая спирачка, която от Балкан. Ще видим дали ще запазя или ще сложа някаква друга, защото едва ли ще намеря баш за модела оригинално. Тук трябва да има едно огледалце, което търся. Трябва да има тук също и една пластмасова част. Ще покажа снимки и ако не я намеря, ще се изработя сам. Защото е хубаво и човек да има и така да има въоръжение, да си изработва някой път частите сам. Седалката е оригинална, звънче имам много подходящо за него и ще го сложа. Боята е оригинална, линиите. Тук има някаква заварка, която сега здраве да сме. Не може всичко да е перфектно, пък и за лев на левче килото. Няколко повече да искаме. Тук трябва да се измие малко по-хубаво. Гумите нямам помпа тук да ги напомпя. Има шанс да са здрави и да държат въздух. Ако ли пък не, ще видим. Ако намеря други, ако не, ще ги залепя тези. Вътрешните, оригинални помощни колелца, багажник, педали. Колелото е в движение. Абсолютно няма луфтове, няма... Все едно е изкарано от мазето. Предпазител, че дори на веригата има, което е много добре. Бих казал по-така рядко велосипедче. Аз забравих да го представя. Пеперутка 1977 година. Детските вече стават Спорт Люкс от 85-та. И сега този, който даже е още по-малко от Спорт Люкса, Пеперутка 77 година. После се нареждат двата школника от 81 и 80-та година. И след това започват вече балканчетата, които те не са детски. Детски балкан нямам. Там могат да се карат както от деца, така и от възрастни. Това му харесвам аз на Балкана, че е универсален велосипед. И става. Много красиво колелце, като видях, че вървят по 500-1000 лева в базара. Направо си е чист подарък това, за което съм много благодарен и отива директно в колекцията с еднопосочен билет. Кратко видео отново, този път в YouTube и в Facebook. В страницата и навсякъде всъщност ще бъде качено. Пазете се от тези жеги, стойте на хладно и се забавляйте с любимото хоби, защото нищо друго вече не остана. Радвайте се на малките неща и бъдете здрави. До скоро!